Здравейте и добро утро на всички приятели, фенове на авиацията, мотофенове, пътешественици, на всички, които гледат това видео. Най-накрая дойде време и аз да открия сезона. Това ми е първото каране за тази година, като съм се запътил към Безмер. Днес там има дни на отворените врати и ще стигна, ще отида до там, пък да видим какво ще излезе. Като цяло миналата година ходих, има един паметник отпред, но понеже е натовска база и дори не ми позволиха и там да се снимам, за сметка на това днеска съм се нагласил да вляза вътре и да разгледам. Има още няколко мига паметници, да видим сутата. Пише, че ще има статичен показ на техника, оръжие. Там съм тръгнал. Като цяло избягвам магистралата, ама сега ще карам оттам, че отворените врати са от 10 до 2, а пък по навигацията, ако мина през Пловдив и под магистралата пътя, го дава, че ще стигна в 12. Което значи с спирането и почивката 12:30, да не кажа 1, и се притеснявам, че са го обявили до 2 часа и не знам кога ще почнат да изпращат хората. На всичкото отгоре след обяда го дават и да вали, ама ще стане ясно. Този сезон съм си купил и една 360 камера Insta. Това ме е първо снимане с нея. Тук на кормилото съм я монтирал на една пръчка. Да видим и с нея как ще се случват нещата. Айде, добре дошли в Безмер. Ето я и базата. И тук мига, дето предния път даже нима допуснаха да го заснема. Сега да видим какъв е днеска пропускния режим. Предния път ме изгониха въобще отвънка от оградата, а сега да допускат дори да си влезеш вътре и да си караш. Каза човека да следвам асфалтовия път и то има хора, които ще ни опътат. Тук са някакви складове, сигурно гаражи. Едните са отремонтирани, другите са изоставени. Говете 15, 17. Декалиите бяло, зелено, червено, Безмер. Сега да намерим къде да се изпаркираме.
Тук има още един колега, до него ще сложим. Качественото и без происшественото МТО на полетите наша отговорност. И веднага се насочвам към двата СУ, които са сложени за статичен показ. Ето ги. Грач с системата за насочване. $253. Ъгъла на атака. И СУ-тата са известни като летящите танкове. Имат по 5 позиции от двете страни за закачване на бомби, най-различни. И в момента са закачили допълнителни резервари. Този е оборудван с каратешница. Това, което четох, че реално това брониран самолет е в тази част на кабината. Има титаниева сплав, която пази пилота от директно попадение. Също така резерварите са с някакви като мрежи вътре, което при попадане на директно попадение в тях пречи против запалване. С два двигателя е самолета, като няма форсаж. Двигателите също са защитени с броня и не пречи по никакъв начин самолета да кацне с един двигател. За статичното електричество.
И там са най-вероятно тези, които летяха. Ево и пилотския шлем с раничка за първо, не знам, за оцеляване, лагерно снаряжение на пилота, водичка, мачете. Дано не се налага на никой, ама ги има. Това са за приводняване, най-вероятно е ги. Има и ръчно надуване. Това е маяка. Спасителни пояси. И морския костюм. И ПК-76 картечницата и калашника и стандартния Макаров. Опашката за качване в самолетите е голяма и в момента над нас прелитат двойката. Въпреки че нямат форсаж, все пак са изтребители с два реактивни двигателя и звука е невероятен. Това беше деня на отворените врати. Поемам към Варна. Много приятно беше. Много ми хареса.
и полети имаше. Само ще спрем да направим ето качка една снимка до тия до паметниците, до мига. Миг 17, миг 15. То реално това са и самолетите, на които са летяли тук в Безмер. МиГ-15 Ути, учебно с тренировачен изтребител. Или тъй наречената Спарка. За двама човека. В много добро състояние. Даже мисля, че тея Як-23 това са първите самолети, на които са летяли тук в Безмер. И Ил-29 това си е учебен самолет. Доста добро състояние. Кабината. И това отзад най-вероятно бил културният дом. Ето ги. Яка. Потеглям. Реално тия експонати тук могат да бъдат видяни единствено и само веднъж в годината. Деня на отворените врати. И от тук вече напускаме авиобазата. То обаче така и така сме дошли. Ще направим една почетна обиколка тук на мига, защото не се знае следващия път дали ще разрешат да бъде сниман. И като гледам как е потъмняло небето на изток, има голяма вероятност да завали. Това беше от мен за днеска, за днешното пътуване. Лятото предстои. Има още много необиколени места и паметници. Така че следете канала и всичко хубаво. Ето временцето се оправи и аз реших да ида до Приморско на събирането на срещата на Adventure моторите и не само на групата Road Adventures. Така че съм се отправил на там.
Айде вече Приморско. И тук сега мостчето на Дяволската река. Що вика Дяволска, не знам, ма едно време много змии имаше в нея. И това вляво вече е плажа на ММЦ-то, демек между Приморско и Китен. Ето го и хотел Магнолиите. Здравейте! Добре дошли. Направо, там в дъното има празно място. Направо и в ляво. И в ляво. Там да се направи по-лесно, защото мисля, че запълни вече на пригората. После с плана лична карта, на централния вход, на регистратурата и се регистрират. Страхотно. Благодарим. Еге продължават да пристигат